Тук един маняк сега ще се приготви отгоре. Не повече от 12 години. Там са води 22 метра. Навярно ще се подготвя за доцинг. Сега ще го видим. Да. Да, това са 22 метра, измерено преди 2 дена от наши съпартийци. Да. Сега ще го изчакаме малко преди да... Готов е, готов е, готов е, готов е! Получава аплодисменти от тълпата. Местното население много се радва. Давай, скача, готов. Ей, уле. Готов ли си? Давай. Давай! Малките пирони се изплъят без проблем надолу. Ей, уле, още един. Въобще не им дреме. А там нашите шампиони. Ари, давай! Зомби! Не, брат, скачай! Надава боен вик. Готов! Готов! Не е готов. Готов! Да, тук съм, брат. Ето, зомбито се приготвя за скачане. Готов! Да напомпи малко душека, да напомпи малко душека. Той е готов! Е, това се казва изстрелване. Това се казва изстрелване. Много си добър, браво! Аре, бе, зомби, давай! Да, ето, ето, скача от 22 метра. Готов ли си? Брат! Изчакай да стигам, брата! Да, ето. Изчакай да. Добре, той ще не изчака. Каза, ще не изчака, нали? Ще не изчака. Да. Ще не изчака. Над готвя за големия скок на 22 метра. Иво! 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 Моля всички да викат! Иво! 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 Пристига ли? Готов ли си? Давай, айде, айде, снимам. Не, той чака другия. Да, няма проблем. Готов ли си? Чакай малко, чакай. А, готов, снимаш? Снимам. Давай. Давай! Кой е следващия? Давай, брат, ти си. Давай, брат. Скачай. Да, скача. Братите дойдоха от... Значи това са 22 метра. Брат! Брат! Зомбито и то пристига. Значи трите зомбита се събраха на едно място. Моля да се отбележат. Това са 23 метра! 23 метра, Иво! Давай! Давай! Не, той само се подготвя психически. Долу има група, която наблюдава с друга две камери. Друга две камери. Аре, бе! Това там става с засилка. За... В момента примислят. Иска до яката. Моля, скочи тя съм. Нинджата се качи. Първият кандидат, скачач, за днескашния ден от 23 метра.